Здравейте! Намирам се на гробищен парк Чаира, новата част, която е изградена по проект още от царуването на господин Спартански. По документи в 23-та година в капиталовите разходи на общината съществува този проект с сумата от 275 540 лева. Съответно в 24-та година вече при господин Христов все още се забелязват едни 94 000 лева. В 25-та година съответно вече го няма, което се предполага, че обектът е завършен, и от миналата сесия на Общинския съвет ни дойде едно предложение за промяна на инвестиционната програма на общината за 25-та година, където в целевата субсидия, точка 3, отново изплува нашия гробищен парк Чаира, където изрично е упоменато, че обекта е приключил. Съответно, сумата е новата, която изплува отново, е 94 770 лева. Сега може оператора да покаже все пак нагоре. Имаме добре изграден паркинг, алеи, с които са достъпни с автомобили, пешеходни алеи съответно има нагоре между самите гробове. И всичко това е много хубаво, с една малка забележка. Достъп до тази изградена инфраструктура все още няма. Сега съществуват две хипотези. В проекта, който е задала общината към проектантите, този достъп не е включен, което съответно е пълно малоумие. Втората хипотеза, в проекта съществува този достъп. Това са около 50-60 метра път, който е само един насип. И понеже общината твърди, че обектът е приключен, а обект се приключва с комисия, която го приема и се подписва документите. Интересно е, така ли трябва да бъде приключен един обект. Може да погледнете от тази страна асфалта, където след всеки дъжд денивелацията става все по-голяма и става трудно за преминаване на автомобили. Ако искате, сега ще покажа и началото на този път, този насип по-скоро. Освен че стават всевъзможни дупки по него, в онзи край има водосток поради наклона на самия парцел и в онзи край кратерите са огромни. Някои коли не могат да преминават дори оттам. Въпросът е, това завършен обект ли е, както твърди общината, кой го е приел и съответно дали в проекта съществува тази пътна връзка до новата инфраструктура, която е изградена в гробищния парк. Сега ще ви покажа. Тук няма да споменаваме за растителността, която е избуяла. Все още е проходимо. Ето за какво става дума. От тук водата идва до паркинга, прелива през бордюрчето и отнася съответно насипа, който е направен. Иначе нагоре е много добре. Основен проблем в гробищен парк Чаира е присъствието на десетки безстопанствени кучета. Както виждате от кадрите, тук може би са 10, а в целия гробищен парк може би са над 50. От екология отново не си е свършил работата, защото тук се размножават и популацията им постоянно расте. Този факт притеснява нашите съграждани, които посещават гробищния парк, където почиват техните близки. Призоваваме отдел екология да си свърши работата и
тази популация да бъде ограничена, за да избегнем всякакви инциденти. Здравейте! Не се намираме в джунгла, а се намираме в гробищен парк до стадион Плевен. Искам да ви покажа с това видео какво е състоянието на гробищния парк и по-точно каква е поддръжката му. Може да забележите, това са алеите между гробовете на починалите, в какво състояние са. Не случайно в началото ви казах, че не се намираме в джунгла, защото именно на това прилича. По-късно в това видео ще ви покажем и състоянието на останалата част от гробищния парк. Това, което апелираме към общината, да се вземат незабавни мерки за почистването на алеите около гробовете, да бъде приведен във вид гробищния парк. Ако не уважавате живите, поне уважавайте паметта на мъртвите. Ето как са се справили от общината, или може би и хората са го почистили, но със сигурност задължение на общината е да събере боклуците и съответно да ги отстрани, да ги изхвърли. Това е една от основните алеи. Вижте какво е състоянието. Операторът може да покаже и малко по-нататък по същия начин. Нахвърлени на камара боклуци. 2025 година. Намираме се в европейски Плевен. В европейската държава България. Не уважаваме паметта на починалите. Не уважаваме миналото си. Няма как да имаме бъдеще. Благодаря ви.